Здравейте отново, хора, днес ще ви покажа как да спрете напълно компютъра на някой враг. Първо трябва да си направите, да си създадете по-точно един пряк път. Като създадете, натискате тук и ви излиза това. За кой елемент желаете да се пряк път, такива неща. Въведете местоположението на елемента. Там пишете shutdown-l-r. Не, обратното. R-L. И секундите за колко време да е спрян компютъра на врага. Може 60, може 60 хиляди и т.н. нататък. Аз правя за сега 60. Нали, името сменяме, за да не разбере. Повече играя CS и ще напиша CS Launcher. Counter Strike Launcher. И такива имена, нали? Давате го то. Сега, където сте го записали, аз имам Windows 10, затова ще го сложа тук. Трябва да е тук някъде. Counter Strike Launcher. Ето, това ми се създаде. Ето, чакай да ви покажа. Ето това. Да натискате с десен бутон, давате свойства. После смяна на икона. Давате ок. И тук, нали, аз ще направя така червено. Давате ок и изображението му се снима. И като отворите Skype или Facebook, му пращате това. Той като го отвори, опа. Той като го отвори, както виждате, от Bandicam излезе. Не знам, наистина някакъв голям вирус е. Ептен 2 килобайта. И така, това ще е от мене за спиране на компютър. Ще дойде видеоклип и за спиране на интернет. Това беше от мен. Довиждане.